Теперь най-сериозно, след ви благодарам за ненормалната бройка от 100 000, за която никога ще верувате как дойде. Но пак и пак невероятно ги надминавте сите очекувания. Ето сам това сте ме говорите и сам това ви сакам най-много на целия свет. Читери! Идеме! Сите! Сам! Сто! Сто! Сите за 100 000!